Че има къде се къпнем заедно, нали? Мислиш за контент креаторите? За мен. И единствената стая, която мога да влизам в момента е в моята, а половината ми неща като... Майко, бутнах монстър, край. Ама жути ти крадна гаджето. Открадна гаджето ми на най-добрия ми приятел. Добро утро, хора. Часът е 6 часа, както видяхте. 22 юли. Сега тръгваме от София за Созопол. Какво правим днес? Сега ще дойда да ме вземат от едни приятели и директно тръгваме към Созопол. В момента съм 2 седмици на Созопол, ще правя ебат ягите влогове. Ще си снимам рождения ден също на Созопол. Ще се оправям, момчета всеки момент ще дойда да ме вземат и директно потегляме към Созопол. Така че да, просто ще ви кажа, бъдете готови, гледайте и ще се видим после. Току-що пристигнахме на някаква супер рандом бензиностанция. Шофьора. Кой чакаме в момента? Чакаме да се изпика, братле. Чакаме легендата на нашата група. Тръгваме към Бургас, то ние сме на горе-долу 50 км или по-малко даже до Созопол. До Бургас сме на много малко, ще минем до Бургас и директно после си ще ходим на плаж. Тъй, че ние тръгваме сега, тук от тази бензиностанция зареждаме и тръгваме към Созопол. Тъй, че сигурно направо ще се видим с вас в хотела. Ти какво правиш? Трябва да тормоза за контент. Какво мислиш за контент креаторите? За мен. Бада, стига ми извира този микрофон в лицето. Брат, съм малко, ще ме питаш... Къде е болницата, ще ме питаш се малко. Тук ще пристигнахме, сега ще ви направим един рунтур на стаята ни. Оператора е много готин, гледаме като извънземно. Така, това е вратата, запомнете стаята. А17. А17. Това е стаята. Така, значи сега това е коридорчето, мога да покажеш, тук има огледало. Окей, това е гардероба, това като цяло е кенефа и банята, имаме си кабинка, не е мизерна работа, готино е. Така че ще има къде да се къпнем заедно, нали? Добре. Така, това е моята спалня. Нали, аз само ще спа тук. Нямам никой. Това е гардероба, тук е терасата. Нека покажем набързо терасата. Терасата е между супер просторна. Имаме си масичка, имаме си столчета. Да, тук този бор не мога видите, ама там е басейна. Това е цяло моята стая, така да го кажа, моята спалня. Така, това е друга последната стая, най-голямото, хола. Тук си имаме цяло секция с телевизор, цяло, доста яко. Оператор с тук си има гардеробче. Даже не знам да си го отварял, но да, гардероб, нормален гардероб. Така. Това е дивана, който често казвам е много хубав диван. В смисъл... добре, това беше твърдичко, но като цяло не е лошо. Това се отваря и тук може да спят няколко човека. Иначе да, това е масата, тук има място за 4 човека. Тук си имаме, това е реално кухнята. Тук си има и хладилниче, имаме си прибори и всичко си има. Цяло микроволнова, дуон тостер, всичко има. Оператор, какво ще кажеш за самата стая? Кеф ли? Супер. Доста по-ниски очаквания за... Да, между другото, ние общо сме дали не знам колко. 1000 лева на човек. Да, значи 1600. Това е, сега ще ходим до Лидъл сигурно да купуваме някакви неща и директно може би ще ходим на плаж пост, така че ще се видим на плажа и ми снимай джопанките оператор. Така че после се видим, чао. Поставихме оператора, отиваме до Лидъл с другите хора от компанията, които аз не съм ви показал още, защото просто сме с 2 коли и не мога да ги засъча. И да, още зато сме към 10 човека, сигурно ще ви влогвам от Лидъл. Целият коридорът е много спокоен. Аз тук ще излязох някъде, където нямам представа къде съм, но това е след тая. А аз къде излязох? Това е цял басейн, много е готин. Целият хотел е, той не е много голям, но е много чил. Те направо за водата е за вкрат. Двойката.
Не е за влог. А, добре. А за какво е? Това микрофон ли? Микрофонче, да. Моля да говоря. Да, ето. Здравейте, днес ще се разходим малко напред към Lidl. Ще напазаруваме за вечерта. Мали, на 0,5 се носи като някакво джудже, между другото. Отиваме до Lidl. Той владето иска да излизаме вече. Lidl. Той тук ли? Lidl. Сега ли? Може да спомня нещо. Lidl. Стики. Между това аз не знам какво ще ям. Гърбичка ми трябва да имам. Какво трябва? Гърбичка. Къде ще вземам тези гърбички? Ръбички е, тук имат ръбички. Това е най-якото Какво нещо. ще взимаш от Lidl? Между другото не запознах Вова с тебе. Ти как се казваш, Дарян? Дарин. Дарян. Ти как се казваш? Петър. Петър. Пьотър. Нещо на Вога, Алекс. Нещо на Бога, Алекс. Аз между от вас не ви представих. Те не знаят какво. Да, верно. Известни тиктокъри. Аз обаче не знам какво ще ям. Какво си взе? Покажи ми Вова. Круасан с нуга пълнеш, което не знам какво е, сега ще разберем. Ще ти тръсне, ще си взема и аз две. Ще си взема пък и от това. Чай. Това е американски почука ли? Да, бе, 4 лева едното. 4 лева. 6 такива, да. Сега отиваме за кленото. Окей. Ти избрали си нещо? Само те. Какво си избрали? Това са някакви круасанчета, просто с масло да хапаме. А имаше такива с нуга. Не ми се яде шоколад. Аз... То си взел американски починки, между другото. Да, ето тук са 4 кинта, ама не са много хубави, поне така предполагам. О. Нещо продължи. Явора, ти какво си взе? Две кремвиршки. Две кремвиршки. Това е добре. Интересно. Lidl за протеинови неща най-го обичам. В принцип. Защото има най-силни неща. В американския Lidl има такива по 55 грама протеин, които в принцип са май скам. Не знам. Тук между другото, тези пици са много добри за попет. Имаш пица и си я правиш само на... Е, това ако не го пише, хай протеин. Така ли бе, верно ли бе? Пица с хай протеин ли? Да, ще я ви верно. 40 грама, не е зле. Та пица има 40 грама протеин. Това е бая бе. Да, между. Да изяма една такава. Еми то, тя не е особено голяма. В Аз смисъл. мога да изяма една така на едно ядене и няма да ме нахрани. Между другото, аз после ще идвам и с тях тук. Да си вземе... Ти водиш, ще вземеш ли това? По принцип, да, не, аз после, като дойда си цака и това ще взимаме всичко, аз сега си взимам колко е така да... Еми, дай да го завършим това с тези работи и аз после Добре. дойда с останалите. Мето ние направо после мога всички. Да бе, ние ще дойдем, просто сега да си вземем това да го изядеме. Там отпред да отидем да го видим. Днес какво правим между другото? Я кажи, какво ще правим? Се разходим до плажа, ако не вали. Ако вали, пак ще се разходим до плажа. Ма, Сега ще между... видим след като вземем тези работи, сега ще видим какво ще правим. Мама няма. Няма. Lidl, че няма каси за самообслужване. А ние сега си избираме и излизаме директно в Lidl, че тук е на Валица. Това е хотелчето. Не трябва да правите, прочетете си правилата и нали ако сме били в басейна след 8, ще еди кой си в Веско, щял да ни набие шамарите, брат. Аре да видим как Дали? ще ни набие. Да, е така вика. Аре да видим как ще ми набие шамарите, брат. И това където е барбекюто, където уж щеше да е офертата и щеше да си ходим там. Трябвало да си запишеш час и стаята кой номер ти е, иначе не мога да отидеш. И ако е заето, не можеш. А. Не, много са хубави. А то барбекюто е там, където беше. Моля, не го знам къде е барбекюто, ама... Трябва да е тук някъде в околността. Ама след това да е смисъл. Ние нали го използваме този хотел за спане и за хранене. Буквално. Така че няма бъде супер, е от към подружка. Басейнче и такова, супер, Да, само да, ето правилата са малко стрит, няма. Ма, честно аз на кеф ще се чива. А и ние сега си говорихме с Чебелко, че за цената си окей, но някакво не е зле. Дадох едни дискотечни пари и си платих чипката. Имам да, ама трябва да ходим в твоите става да ги изчакаме. Еми, да бе, колко. Да. Аре ти, води. Макар че не знаеш къде сме. Много тъпо това с камерата, не мога да обърнеш. Много. Ние сме аз 17. Ние сме нагоре, бе. Ние сме още. Седи. Път на дамите. Гледай каква гледате тук. Пустош. Кажа, моя обяд. То това закуска ли обяд е? Бате, ти яда ли преди това? Аз ядох сандвич на бизнес станция. това обед. Значи обяд, да.
Ние ще седем да ядем, сигурно и после като си заварим цялата компания може нещо да влогнем. В момента съм сам в апартамента и малко поспах, ходихме наляво надясно и дори са на плаж, обаче има голям проблем. Тези молници са някакси са затворили тази врата, а ето тази тук врата, те са оставили отворена. И реално то вали ли бе, човек? Майко, то вали навънка. Искахме да ходим на плаж, то пък вали. Бах ти времето. Та, просто тези момници, тази врата са оставили отворена, а тази не можеш да отвориш. А тук е хола, както видяхте от рутура. И единствената стая, която мога да влизам в момента е в моята, а половината ми неща като... Майко, бутнах монстър. Край. И да, просто половината ми неща са в една стая и не мога дори да отворя там. Просто... да. Също и микрофоните са ми там, което пак е някакъв проблем, защото сега дори няма микрофони, с които да снимам на плажа, нали, за звук. Това таковата и просто тръгваме към плажа. На този дъжд не знам обаче къде ще ходим, но живи и здраве. Айде, се видим. Чай си отново. What is motherfucker? Тел да камера. Жорката ти. Ще правим сега. Отиваме да ядем. Чай ще снимам. Какво ще ядем? Риба. Нещо морско, брат. Морско. Калмарска риба. Калмарска риба. Добре, аре, ние тръгваме. Той е последният човек, който си има от компанията, който не съм показвал. Днеска наши изнудвах другите. Навирах им така камерата и пожди имаш следва. Аре, ние ви оставаме и после се включим. Генга. Гледай какво става. Май, много як. Сънсет. Не, сънсет. Залез, нали? Само тя ще каже. Те дори не ме чуха. Гайс, кажете нещо на влога. Това е нещастен. Кажи го, като ти си нещастен. Значи нещастен е обратното на щастлив, следователно не е нещо лошо. Тоест, Чак няма ми толкова бана лошо. Тоест няма да ти банна YouTube канала, много Ти какво мислиш, Нели? Всъщност нещастен не е същото, май. Не е обратното на щастлив. Дари, ти какво мислиш? Аз мисля, че няма така дума. Нещастен? Има такава дума. Аз пък не го мисля пък. Обратно на щастлив трябва да бъде... Ти какво мислиш за думата нещастен? Нещастен е човек, който не е Има ли удовлетворен такава от дума живота. изобщо? Това не е... Ето го, пак се гърти. Също като нещастен. Защото той каза, че няма, ти какво каза? Не, ти каза, че няма. Аз каза, че няма, но в смисъл, той има, но хората си измислят. Значи няма, но има. Той има, но хората си измислят повечето неща. Повечето думи. Какво правите? Question. I have a question. Извинете, какво мислите за бос Бърк? Трябва да сложиш в видеото снимка в речника Антоним Манаш. Щастлив. Между аз този влог почти не участвам. Аз буквално в Lidl и ви изнудвах за контент. В смисъл, отивам при някой, примерно при тебе и ти пратка. Ама жути ти крадна гаджета. Да, разбрах. Това ти е заглавието. Край. Това ти е заглавието на влога. Да, открадна гаджето на мой приятел. Не, трябва да сложиш като витата. Открадна гаджето ми на най-добрия ми приятел. Секунди или там 5 дела съм. Аз ти казвам, че иска да правим вярата, просто не ми споделя. Аз ще поръчам една чаша вино. В момента съм на басейна и вече сме на втория ден. Вчера забравих да ви снимам, но от вчера какво е станало? Цяло ходихме вечерта да хапнем цялата компания на ресторанче и беше много вкусно. После отивахме малко се да разходиме, взяхме като цяло целия Сузопол, разходихме с хората, беше много готино. Реално си легнахме и аз пак до 12 днес, защото бях много изморен, поради това, че пътувахме цял ден и пътя много се изморяваше. Отделно не се бяхме спал в миналата вечер. Другите момента са на плаж, другите се оправят и реално днеска мислим да ходим на дискотека. Да, също бяхме днеска на плаж малко. Но да, от плажа не снимах нищо. Но в момента съм малко на басейнчето сам.
Защото тук е много спокойно. Просто карате да си починеш малко. Ако решим да ходим, ще ви снимам нещо, така че ще се видим за вас по-късно. Така както видяхте, малко седнахме, променихме плановете. В смисъл, трябваше да ходим на дискотека, обаче решихме да не ходим, че няма да бъде изпълнители. Как се казва почивката? Почивката ми сега е добре. Вечерта е малко лейно, това по-добре, така че... Еми да, ама аз се кефа, в смисъл, почиваме си готино, не? Бара, който сме по-светков от, не знам, от дискотека, от буквално. бар. Да, буквално, гледайте. Бара буквално е... Какво става? Да, bis тук приключвам влог, но влог ще караме джетове, ще ходим на плаж, дискотеки, ще позабавляваме малко, тъй че... Намирайте се, харесайте това видео и ще видим в следващия влог.